Основната цел на проекта е подпомагане енергийната ефективност на сгради от културната инфраструктура в общината и модернизация на обектите в подкрепа на развитие на местната общност, основано на знание, творчество и съвместен културен живот. Специфичните цели са подобряване на материалната база в трите културни институции, повишаване на енергийната ефективност на сградите и достигане на минималния клас на енергопотребление Б след реализация на мерките. Осигуряване на достъпна среда и възможности за участие в значими събития на хора в неравностойно положение. Увеличаване на броя на посетителите в културните институции, повишено качество на културен живот и стандарт на населението на община Разград, повишаване на привлекателността на град Разград и превръщането му в място, желано за живот, организиране на културни и творчески мероприятия, подкрепа на устойчивото културно-економическо развитие на региона и местната икономика. Ползата от проекта изтъкнаха и от трите културни институции. Етнографския музей в Разград е част от архитектурния ансамбъл в квартал Варуша. Музейните експозиции представят традиционната култура на местната етнографска група Капанци. А реализираните дейности по проекта дават възможност да се осигури по-добра среда на експонираните движими културни ценности, за повишаване на посетителския интерес с нов и интерактивен сегмент. През този период, през който трае ремонта, разбрахме колко много липсваме на гражданите. Аз минавах през града, постоянно ме питат, срещат, кога ще отворим за жанели, за събирания, за култура. Благодаря много на всички, които доведохме ремонта до това състояние, да бъде обновена и светнала библиотеката. От 1955 година насам тя съчетава традиция и съвременност. И сега условията за работа са изцяло обновени и цивилизовани. Проектът е на обща стойност близо 760 000 лева, реализиран по оперативна програма Региони в растеж.